Ленino, тъй ли? Да. Добре, ай. Сега къде гоним? Шишманово, нали? Райнино после да гоним. Добре. Добре. Ще променим маршрута. Ще променим маршрута. Олду, ай пак се чуем. Айде маршрут. Те 150, бе. Те 150 ли? Да. Олду. Брат, ти следвахме, бе? Хей, живата ни бях казал. Този ден как се зачудил? Откъде дойдохме, брат, от нищо? Той път го знае, той сигурно минава с 150 км. Те с думи, какво си мислиш, че не могат да са само от Виетнам? Да. Не може да са от 150. Просто пак като стане студено, пали те 150-ката, влиза в гората, закача една трупа и ала. Виж колко малко ни трябва, виж къде ще сме да издействаме. Яне, там. Как ти мръста и осада има. Не. Много беше след. Аз гледах, много беше. Кучета. Той правилно каза кучето, че добиват и нарочно правят те. Що? Що го правят? Заради, примерно, който почва да режи и като си остави това. Другите не влизат, Да, защото ще му вземат дървата, брат, разбираш ли? Той кучето ходи и пуска човек с пищол, спуска да паси дървата. Вика, крадят като луди. Понеже там е имало дърва. По-напред е имало ямо сечище. Да не вземеш дървата. Да. Моста виждаш ли? Виждам. Как се минава? Моста виждаш ли? Виждам. Може да представиш, това се като с моста да идва. Ти оставям, той го записах и на камерата. Записах ли го? Кажа ли се смеят? Що минахме мъжката? Кой ще кажеш? Даже цигарата ни се оттърва.